Община Мездра и тази година ще продължи изпълнението на цялостни и частични ремонтни дейности на уличната мрежа в града и селата, като част от заложените проекти в плана за интегрирано развитие. В частта за развитие и обновяване на инфраструктурата ни предстоят всичко това, което сме предвидили за улиците, или още около 32 улици, заедно с големи и малки улици в град Мездра за изцяло обновяване на уличната инфраструктура. Същото по предложението на кметовете на населени места в рамките на мандата 27 година, където са тези техните предложения. От тях сме извадили по същия начин улици, които са сега с добри мечти към 82 брои на селата. Планира се да бъде започнат и по-големият по мащаб проект, този за реконструкцията на площад България. Няма сериозна промяна на зелените площи, има малко корекция на зелените площи, изцяло подмяна на настилката, на подземна инфраструктура, на парково осветление, на реконструкция, разширяваме с реконструкцията на двата паркинга, този, който е пред общината и другия, който ще го запазиме. Идеята е след реконструкция го запазиме като обществен паркинг за свободен достъп. За всички останали ще влезнат в синята зона. Така че ще я въведеме изцяло, ще въведем със съответния контрол, ще я въведеме с съответни привилегии за гражданите, които се намират на улицата, където имат имоти, това сме огласували. И единствено ще имаме няколко зони, които действително ще се приложи по съветния начин с апарати, без събиране на средства директно. Така че ще въведем. Да се надяваме, че за сега идеята ни е 1 март да имаме определената готовност и частично да бъде въведена. Общината предвижда да бъде довършено обновяването на уличното осветление в града, както и изграждането на паркова зона в квартал 10. Това са част от 7-годишният план за интегрирано развитие, който до момента е изпълнен на 78%. Районна служба пожарна безопасност и защита на населението в Мездра регистрира най-голям брой происшествия в двете общини Мездра и Роман през 2024 година. За предходен период от 5 години назад, това е годината с най-много регистрирани происшествия за Мездра, Районна служба по пожарна безопасност и защита на населението град Мездра и също участъка, който е в град Роман. Като происшествията, които са регистрирани през 2024 година за разпъбза на Мездра са 162, при които от тези пожари 26 са пожари с преки материални загуби, а 84 от тях са без материални загуби. Има допълнително регистрирани 30 броя техническа помощ. Другото, което може да се каже, че през изминалата година има значително увеличение на регистрираните пожари в горски фонд. От какво най-често се предизвикват пожарите? Причините са различни. Не може да бъде конкретизирано, защото някои от пожарите има образувани досъдебни производства и така нататък. Не може да се каже, но основните причини, които са неизправност в електрическата инсталация, небрежност при боравене с открит огън, късо съединение, което влиза към електрическите инсталации. Имало ли е тежко пострадали хора? В годината също така има завишение на пострадалите и мисля, че за годината има един загинал гражданин при пожари. По думите на главният инспектор е най-важно хората да бъдат внимателни в боравенето с огън и отоплителни уреди. Най-важното, което е, нека да спазват изискванията за пожарна безопасност. Да не остават печки на твърдо гориво или печки на електрически ток без наблюдение или в близост от тях да има горими материали. Печките, които са на електрически ток, да не ги завиват с горими материали. Това са просто нещата, които трябва да имат предвид хората с цел безопасност. Навръх големия православен празник, събор на свети пророк Йоан Кръстител и предтеча Господен Иванов ден, негово високо преосвещенство, врачанският митрополит Григорий, в съслужение с свещеници от Врачанската епархия и енорийския свещеник иконом Данаил Цинцърски, отслужи божествена света литургия в църквата Свети Георги Победоносец в Мездра.
В своята проповед митрополит Григорий припомни делата и благочестието на свети Йоан Кръстител, благослови миряните и отправи молитва към светеца да помага и закриля жителите на общината. Уважаеми господин Спарухов, кмет на община Мездра, членици обични от Господа, брати и сестри. Ето, че сме под благодатното осенение на празника Богоявление. Празник, който отпразнувахме във вчерашния ден. И църквата мъдро е отредила винаги след големи господски богородични празници на следващия ден да се празнува паметта на тези, които са участвали в това събитие. Както след Рождество Христово знаем, че има събор на Света Богородица, където честваме паметта й, заедно с праведния Йосип, които са били при раждането и след раждането на Господ Исус Христос, така и в днешния ден ние отбелязваме събора на Свети Йоан, Предтеча и Кръстител Господен. Млади и стари и мнозина именици се събраха под купола на храма, за да запалят по свещичка и да се помолят за здраве и благоденствие. Името е дадено и предопределя съдбата на много хора. И предопределението, което чухме днес за ролята на Йоан Кръстител, е църковно обвързана. Благодариме на Негово високо пресвещенство, че всяка година уважава този празник, уважава нашия град, разбира се, не само имениците. И да си пожелаем здраве най-вече. Здраве, късмет зависи от човешкото ни присъствие на земята. Имам предвид това как се трудим, как се грижим за другите. Така че нека да пожелаем на всички да имат здраве. Нека да продължи другия наш свети Георги да закриля нашия град, както го направи тази година. Нямахме големи събития през зимата. Да се надяваме, че винаги, когато уважаваме църквата, уважаваме нашата православна църква, нещата се случват все по-добре и хората ще живеят по-добре. Своята свещичка за здраве запали най-малката именичка, 2-годишната Яна, която празнува двоен празник заедно със своята майка Ивелина Красимирова. Преди всичко името ми е уважение към баба ми и дядо ми. Аз съм кръстена на тях. Те, Бог да ги прости, се казват Иван и Вена. Това е моята дъщеря Яна. Исках дъщеря ми да празнува на същия ден, както и аз. Затова я кръстихме с това хубаво име. Затова името значи много за мен. Както и светеца. Навсякъде имаме иконки на него. Винаги се уповаваме на него, молим се на него. Той ни помага и ни е дал Яна. Алина? Какво ще пожелая Яна на всички и за себе си? Кажи да сме здрави. Най-вече да сме здрави, защото ако не сме здрави, нищо друго няма значение. Да сме здрави, да сме щастливи, да се разбираме с хората около нас и не всички именици да са здрави, не само те, хората около тях. Всички да сме добре, нали? Да. Да. Иванов ден е един от най-почитаните празници в България и символизира новото начало, пречистването и духовното обновление. Над 1200 именници в община Мездра празнуваха имен ден. Най-много са мъжете с името Иван – 478, 229 са Ивайло, а 195 дами носят името Иванка. На 12 януари неделя в околностите на мездренското село Очин дол ще се проведе третото издание на традиционното състезание по планинско бягане Очин дол Рън. Организатори на събитието са сдружението BG Events Guiding в партньорство с община Мездра и дирекция Природен парк Врачански Балкан. Стартът на състезанието ще бъде даден в 11 часа на 12 януари пред младежкия еколагер в село Очин дол. Организаторите са подготвили 2 трасета от 11 км и половина, 18 км и 200 метра и трасе за пешеходци, които разкриват уникални спиращи дъха гледки към Врачанския Балкан, Искърското дефиле, Лакатнишките скали и Ржана планина. Любителите на екстремните бягания ще участват в 2 категории – до 39 години и над 40 години и за 2 трасета. Новото в тази годишното издание е това, че Очин дол Рън е част от 3 зимни събития на сдружението – Пъстрина Рън 2025 и Миланово Рън 2025.
Всеки, който участва и в трите бягания, ще бъде включен в томбола с награди. Най-голямата от тях е пътуване с 2 нощувки на остров Корфу и участие в маратона на 26 април 2025 година. Записването за нея е до 11 януари в 11 часа и 11 минути, уточняват организаторите. Тази награда ще бъде дадена за втори и последен път. Освен победителя от томболата, още един участник ще спечели същата награда, като той ще бъде избран според преценката на организаторите.